януари, но не е много вероятно, казва професор Спиридонов. И още много са факторите, които карат времето да полудява в кавички. Океанските течения, слънчевата активност, вулкани. 24 часа. Водещата тема за вестник Труд е: глоби за 1 милиард и 900 милиона лева стоят непотърсени. Държавата има да вземе 1 милиард.